Върховната административна прокуратура откри десетки нарушения в общинските наредби за общинските жилища. Сред тях са начинът на продажба на общински жилища и условията за настаняване в тях. Припомняме, че община Кърджали е сред нарушителите. За това се разбра след като областният управител внесе сигнал срещу местната наредба за условията и реда за придобиване, управление и разпореждане с общински жилища. Случаят е от средата на 2018 година, когато по време на общинска сесия стана ясно, че бившият заместник кмет и настоящ заместник на Общинския съвет Юсейн Ахмед придоби имот от 150 квадрата за 92 000 лева. Другият, който си купи апетитно общинско жилище от 94 квадрата за 59 000 лева, е Байрам Байрам, лидер на младежкото ДПС Кърджали и общински съветник от етническата партия. Това предизвика вълна от негодувание, защото общинският фонд би трябвало да е за лица, в чието семейства има социални или здравословни проблеми, или такива, чието жилища са станали негодни за обитаване. Но в Кърджали не е така. Оказва се, че местните властимащи от години уреждат свои близки и роднини, докато крайно нуждаещите се са лишени от правото си на общинско жилище. А поведението им сочи, че тази практика ще продължи. Проверката на Върховната административна прокуратура продължава.